Пак автомобил БМВ с пренабити номера на рамата задържаха служители от група престъпления по пътищата край Дупница. Превозното средство е конфискувано и ще остане на съхранение в полицията. Колелото има едно място. БМВ-то има място за 5 путки на тясно. Колелото има едно място. БМВ-то има място за 5 путки на тясно. С БМВ-то изпреварвам дясно. С колелото си още вкъщи много ясно. С БМВ-то изпреварвам дясно. С колелото си още вкъщи много ясно. БМВ-то има музика на тавана. С колелото слушаш на слушалки и вана. БМВ-то има музика на тавана. С колелото слушаш на слушалки и вана. 1, 2, карам БМВ. 2, 1, ти караш колело. 1, 2, карам БМВ. 2, 1, ти караш колело. Колелото има едно място. БМВ-то има място за 5 путки на тясно. Колелото има